хора ще изчистим по-голяма за тъщата. Добре. Сега днеска учиш английски и смятане. Сега започва... Да, така. Този. Добре, хора. Добре, хора. Добре, сега ще учим английски и ще видим как да говориш сега. Здрасти. На английски е hello. Кажете го. Hello. И сега. Брат е brother на английски. Зато и можете да учите на други клипчета, защото аз започвам сега канала ми. И може да видите на Оксун. Той е ми канал, където не го свързах с този. Защото си чупих таблета и около още там сте фен, от там и сте тук. Я може новина. Сега ще спрем и ще ви я покажа. Добре, здрасти. Обрякох си сега. Забравих и нещо. Нищо няма го прави. Това тук ми рижата, зато им кажете нищо. И започваме да учим. Сега това ще бъде 35 минути дълго, зато и трябва да гледате до край. Добре. Сега е време за смятане. Сега ползваме 3 и клас смятане. Да. Сега ще ви трудно, но ако сте четвърта група, може и вземете, ако си първи клас. Не знам дали ще е добро за вас, защото аз съм четвърта група и аз знам от четвърти клас. Добре, сега. 5 минус 10. Колко е? Нами 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Вече познахте и минус 5. Сега. 3 минути сме вече в 3 минути и 5 секунди. Зато и трябва да стигнем до 10, за да започваме четвърти клас. Зато и това ще отнеме много време и трябва да си изядам кремвича, за да изпрете. Изядох си. Сега ще учим hydrogen. Не знам каквото и не. Български, но ако вие знаете английски, може да знаете, то и hydrogen е студено. Минус 200 градуса. Когато докоснеш, мозъкът ти ще спре. Защото и около гледате или виждате hydrogen, той е малко като въздух. Ще изядам половината от кремвича. Добре. Сега, ако искате, може да спрем видеото, но аз не знам как да пуснам коментарите. Зато и аз ще правя повече шортове. И зато и спрете да ми дизлайквате. Моля ви, съскрайбнете. Знам, че 4 хора вече видяли моя канал. Беше секрет канал. Добре, че спрям видеото на 6 минути. Зато и сега
Ще ви научам как да правите английски, извинявайте. Ще обработвам, ако знаете той. Сега, здрасти на Не, но вече го казахме. Значи, 5. Не. Тебе с абонирай се. You have to subscribe. Ако той не звучава добре. Добре е окей. Зато ще свърши видеото няколко секунди. Зато You are gonna kill me. Значи на български ти ще ме убиеш. И ще спре. Ще спре. И ще спре. Спре. И ще спре. Спри.